Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от залата на Първа езикова гимназия във Варна, откъдето ще ви предадем и втория полуфинален плейоф от републиканската ни хандбална група между отборите на Локомотив Варна и Спартак Варна, поредното издание на дербито за морската столица. В момента виждате представянето на символичните гости в този двобой, шампиона и носител на купата на страната Локомотив, който ще играе днес в червено и черно. Старши треньор на отбора е Никола Карастоянов, негов помощник Иван Иванов. След малко ще ги представя. Сега започва и официалното представяне на символичните домакини в този двобой, отбора на Спартак, който е изцяло в бял спортен екип. На вратата с номер 1 Ивайло Костов, пред него с номер 2 Чавдар Еленчовенчев, прощете, 2 Димитър Георгиев, 4 Живко Димов, 6 Димитър Николов, 7 Кристиян Методиев. Виждате на вашите екрани стартовите 6, аз ви чета всички, които ще влязат в игра. 9 Даниел Ангелов, 10 Георги Стоянов, 11 Димитър Стоянов, 12 Ерсин Хюсин, 13 Здравко Славов, 14 Владимир Няголов, 16 Николай Петров, 19 Благовест Димитров, 23 Ростислав Петков, треньор вече казах Веселин Станков. Ето и състава на Локомотив Варна. С номер 1 Ивайло Костов, започват обаче 88 Михаил Пенев, 4 Георги Атанасов, 8 Станислав Добрев, 10 Галин Найденов, 13 Бранимир Балчев, 24 Тансер Юсно и 55 Теодор Добрев. На резервната скамейка за Локомотив. При това обаче да видим сега и двамата съдии, които ще ръководят двобоя, които излязаха сега в средата на терена. Това са Младен Белов от Добрич и Галин Караджов от Горна Оряховица, делегат на Българска федерация хандбал Виктор Найденов. Резервите на Локомотив с 1 Ивайло Костов, 2 Чавдар Чернев, 5 Димитър Грозев, 9 Теодор Вангелов, 11 Кирил Савов, 20 Костадин Иванов и с номер 77 Борис Цонев. Аз съм Красимир Николов, надявам се следващите 90 минути да останете доволни от това, което покажат два от най-добрите ни отбора в мъжкото ни хандбално първенство. По същото време в другия полуфинал в Габрово Чардафон приема състава на Добруджа. Тези два отбора трябва да излъчат и втория финалист в мъжкото ни първенство. Първата среща Добричли се наложиха с 28-26. По регламент се играе до 2 победи от 3 мача. При равенство, ако има в двете срещи, третия матч в тази полуфинална фаза е насрочен за 26 април. А финалният, той е суперфинала, който ще определи новия шампион на България. Отново в 2 от 3 мача са датите 4, 11 и 18 май. Всичко е начало за началото на този двобой и виждаме сега първият удар ще бъде за домакините от Спартак в бяло. Около стотина от най-верните привърженици на тази игра в морската столица, тук в залата на Първа езикова гимназия. Ето го и първия сирийски сигнал. Втори полуфинален плейоф от мъжкото ни хандбално първенство. Спартак в бели екипи срещу шампиона и носител на купата Локомотив в червено и черно. Припълно и в първата среща отборът на Никола Карастоянов. Железничарите се наложиха в тяхната зала Владислав на комплект Черноморе с 34-26 и при успех днес ще се класират за финалите на първенството. Сега първи удар от страна на Спартак. Неуспешен обаче. Добре се намеси вратаря Михаил Пенев. Възможност за Локомотив да открие резултата. Имаше сирийски сигнал и затова попадението няма да бъде зачетено. Остава резултата 0-0. Много добре се познават двата отбора, така че няма никаква нужда от разузнаване в тези първи минути. Със сигурност с по-голяма скамейка, по-равностойна, не случайно и отбора на Локомотив има 71 поредни победи у нас. Близо 3 години железничарите няма загуба на родна сцена в турнира за купата и в шампионата. Сега много атрактивно изпълнение на Даниел Ангелов, но бездържан последния момент от Теодор Добрев, който получава и първият жълт картон в тази среща. 9 метра ухвърляне в полза на Спартак. Няма промени от стартовите състави, които започнаха. А и от първата среща една единствена промяна. Отпадна единствено Лазар Лазаров. На негово място се появи Борис Цонев. Сега обаче да проследим тази атака на Локомотив. И резултатът е открит. Станислав Добрев е човека, който бележи този гол. 1-0 за шампионите от Локомотив.
Да видим отговора на Спартак. Много технично изпълнение от страна на Димитър Георгиев, който веднага възстановява равенството 1-1. Ще се опитат отбора на Спартак да наруши тази, бих казал, много дълго продължила серия. Поне имат желание да го направят. Вече други въпроси дали ще им позволят съперниците. Доколкото познаваме Никола Карастоянов, който е и селекционер на мъжкия национален отбор по хандбал. Той заяви в предварителен разговор, че целта му е да приключат този полуфинален плейоф още в две срещи, да не се стига до трета. И до момента неговите възпитаници така добре се справят. Балчев сега се разписа 2-1 за Локомотив. На скамейката на Спартак е и един от доените на този спорт у нас и дългогодишен треньор на Спартак Пенко Златев, който помага като консултант със своите съвети. Липсва обаче емоционалният президент на Соколите Росен Добрев, който е в чужбина и няма да може да помага също със съвети на своите възпитаници. Три минути от началото на тази среща, Спартак срещу Локомотив 1-2. Абсолютно по традиционния начин, с постепенно разиграване на Спартак и с агресивна защита на Локомотив започва тази среща. Трудно стигат до голови ситуации хамбалистите в бяло. Сега не успяха да се разберат в финалната фаза. Индивидуален пробив тук на Георги Атанасов стреля, но Георги Стоянов го фаулира и получава жълт картон. 9 метрово хвърляне в полза на червено-черните. Виждаме, че Пенко Златев вече е на крака. Много емоционален. Сега е Локомотив не бързат. Много хитро изпълнение тук отново на Георги Атанасов, който прави резултата 3-1 в полза за шампионите. Изненада вратаря Ерсин Хюсейн с този хълбочен удар. Сега обаче Живко Димов също се разписва 2-3. Много бърза контра. И Тансериус Ню също открива головата си сметка с номер 24. 4-2 за Локомотив. За тези от вас, които са наблюдавали първата среща отново в ефира на B1B Action TV, прави впечатление, че още в началните минути целта на шампионите се откъсат напред в резултата и да сведят интригата. Ако обаче успеят техните съперници да се противопоставят по-успешно днес, не както в първата среща, можем да очакваме и по-успорван сблъсък. Сега добро изпълнение на Георги Стоянов. 3-4. За сега успяват домакините да се държат в мача. Удар на Добрев и добра намеса на Хюсейн тук. Възможно за бърза контра, но сарийски сигнал и да видим какво ще бъде решението сега, тъй като топката се отклони от интересно в една от жиците, които са в залата. Кратка консултация между съдийски екип и делегата Виктор Найденов от Добрич. Да видим какво ще бъде тяхното решение. Буквално преди да започна тази среща, тук имаше международен турнир по волейбол. Така че нямаха много време домакините да се подготвят по най-добрия начин. В крайна сметка е оцелена топка в полза на Локомотив. Отново Добрев. Тък в момента, в който се набираше, бе блокиран добре от Георги Стоянов. Хамбалистът с номер 10 в бяло е доста така интересен и като менталитет, и като изпълнение. Сега обаче ново нарушение, именно той нарушава правилата. Гори в играта и доста често така нервите са лош съветник за Георги Стоянов, който дава всичко от себе си. Но прекалява някой път с емоциите. Сега Тансериус Ню отново
успя да се извиси над отбраната на Спартак. Прави резултата 5-3. Виждате колко напред са изнесени. Сега малко се поизтеглиха. Хамбалистите в червено-черно. Трудно е. Тук е точно пред мен е Владимир Няголов, който е сам на лявото крило. Няма кой да го види обаче. Позиция сега опитват се отново пред центъра. Най-сетния пас и към Няголов, но вече бе покрит от Теодор Добрев. Трудно допускат до 6-7 метър хамбалистите на Спартак да стигнат. Нов жълт картон. С номер 10 получава го Галин Найденов. Да видим какво ще измислят сега хамбалистите в бяло. Трудно е, трудно е при тази висока и много агресивна отбрана. Сега грешка и възможност за Тансериус, но избира си добра позиция. И прекрасна намеса на Ерсин Хесин. Тук аплодисменти чувате в залата. Отлична намеса на младия вратар на Спартак. Пак обаче сгрешиха символични домакини. Балчев, дали сега отново един на един. Дали ще сгреши? Този път не е Балчев. Не прави подаръци. 6-3 за Локомотив. Виждате как за около 20 секунди. Сега Георги Стоянов веднага връща едно попадение. Второ за него. 4-6. Ако не правиха толкова много грешки в фаза атака, хамбалистите на Спартак можеха и да бъдат равни в резултата до момента. Но това го отдаваме на младостта, тъй като изцяло състава е подбран само от юноши на клуба, с малки изключения, разбира се, но сега отново в отлична позиция. Този път бе изверен Галин Найденов, но Ерсин Хюсейн показва, той отсъстваше предишния матч, бе наказан и стече му наказанието. Тук е важно да обележим за тези от вас, които следят хамбалното ни първенство, че един от лидерите, бих казал най-силните играчи на Спартак, Йордан Попов, е наказан за 3 матча и пропуска както полуфиналната серия, нали матчовете в следващите двубои. Сега пасът бе към нашия коментаторски пул. Но успяхме да се разменим с среща с топката. 4-6 продължава да бъде. Отново атака за Локомотив. Станислав Добрев между двама. Добре се измъкна. И в долния ляв ъгъл на вратата бележи. 7-ми гол за Локомотив. И втори за Добрев. Един от най-опитните играчи в червено-черно. Спокойни са и от двата щаба до момента. Не се виждат да загряват други хамбалисти. Ще се разчита на тези, които започнаха. Димов сега загуби се остротата тук на тази атака и продължава владението. Ако не предприемат някакви действия, очакваме и пасив от страната на двамата рефери, Младен Белов и Галин Караджов. Сега Ангелов буквално бе туширан тук от Георгия Тарасов. Поредното 9 метрово хвърляне. Най-вероятно отново Георги Стоянов да се нагърби между трима. Не успяха и отново бърза атака за Локомотив. Отказа се обаче Юснил да продължи сам. Поредна прекрасна намеса на Ерсин Хюсейн. Три много добри негови авторитетни намеси, бих казал, в последните минута две, които със сигурност трябва да вдъхнат така малко повече ентусиазъм в неговите съборници, които продължават все така вече 10 минути от началото на този второй полуфинален плейоф мъжкото ни хамбално първенство да стигат много трудно до добра голова ситуация. Живко Димов сега, Георги Стоянов, Няголов. Малко може би повече мога да използват лявото крило хамбалистите в бяло. Много продължи тази атака на Спартак. Трудно, трудно си играе срещу така, среди да се повторя вече висока и агресивна защита на Локомотив. Сега е Живко Димов, по-скоро се отърва от топката, много, много неточен удар.
възможност за Локомотив. Балчев обаче не пропуска. Третия негов гол. Прави разликата вече 8 на 4. Виждам обаче, че Веселин Станков така няма намерение поне за сега да взима прекъсване. Все какво ще измислят символичните домакини в бяло. Много Живко Димов към Георги Стоянов. Определено липсва Йордан Попов. Не само с опита си, а и с пробивите си. Сега Теодор Даниел Ангелов, простете, се измъкна, но ударът му бе блокиран от вратаря Михаил Пенев, който не си спомня скоро да е започвал като титуляр. Поне в преките ни предавания по BMB Action TV, но прави чест, че Никола Карастоянов и по-точно помощникът му Иван Иванов, дългогодишния вратар. Добре се пребори тук Димитър Георгиев за тази топка. Много добре е пазен. Сега отлично изпълнение с лявата ръка на Живко Димов. Градата спаси Михаил Пенев и тук ще видим и първото 7 метра отхвърля или дуспа. Полза на Спартак. Естествено, дежурният изпълнител Георги Стоянов ще изпълни. Тактическа смяна в състава на Локомотив. Ивайло Костов на вратата. Явно е по-добър доспаджия. Да видим сега Стоянов срещу Костов. Трети гол за Стоянов. 5 на 8. Намалява разликата. Отново се завръща в игра Михаил Пенев с номер 88. А след тези бурни 2-3 минути, сега шампионите успокояват темпото. Добре в ролята на разпределител. Опитаха се сега чрез пивота си Костадин Иванов, който се появи преди малко в игра, да пробият през центъра. Железничарите не се получи, продължава тяхната атака. И те обаче сгрешиха и възможност в разредената отбрана сега за Спартак. Ще успеят ли? Забави се, бе задържан. Тук обаче добра намеса на номер 11 Димитър Стоянов, който бележи първия си гол и разликата вече е 2 гола, 6 на 8. Върнаха две победения Соколите и като казах Соколите, в днешната среща те отново нямат подкрепата на футболните привърженици на Спартак. Поне очудващо за мен, тъй като футболният тим. Сега прекрасна намеса отново на Рисим Хюсеин. Топката обаче остава във владение на Локомотив. Да видим сега атаката. Станислав Добрев опита се. Грешка, възможност. И прибързаха тук. Прибързаха. Е точна стрелба и в атака за Локомотив. Резултатът остава непроменен. Да се довърши мисълта, че за втори пореден матч футболната агитка на Спартак не подкрепя своите съименици от хамбалния тим. Предишният плейоф беше нормално, тъй като тогава възпитаниците на Гибарин Гибаров победиха Суворово и излязаха на първо място в третия ешелон. Днес обаче Веселин Станков и компания не могат да разчитат на тях и сега виждаме добро изпълнение Даниел Ангелов, който най-сетне в тази 15-та минута откри головата с метки и разликата вече е само един гол, 7 на 8. Леко отпускане, като че ли в резиците на Локомотив. Реагира веднага Никола Карастоянов. Сега бързо обаче се разписа пилота Костадин Иванов. 9 на 7 за Локомотив. Сравнително добра е резултатност средата на това първо полувреме за двата отбора. ...19 на 10 завърши първата част в първия полуфинален плейоф за Локомотив. Сега доста по-равностойно в собствената си зала се представят Спартакли. Отново обаче не успяха да се разберат и пореден шанс за Локомотив. Балчев е безпощаден в тези ситуации. Колкото и да има добри намеси Ерсюн Кесигин. Четвърти гол за Балчев и разликата отново нарасна на 3 гола. Виждам се, че Никола Карастоянов, наставника на шампионите, вече е прав и с право недоволство, леко отпускане в
редиците на неговия отбор, а той е максималист. Смени направи Веселин Стайков и игра се появи Здравко Славов, номер 13. За първи път от началото на двобоя. Продължавам да твърдя, че малко си играе с лявото крило на домакините. Сега отлично изпълнение Даниил Ангелов. Не е спасяемо в горния десен ъгъл на вратата на Локомотив. 8 на 10. Георги Атанасов опитва се сега и между краката на Ирсуин Хисуин. В момента, в който Ане се удара, прозвуча сарийски сигнал, но в крайна сметка попадението е зачетено. 11 на 8 за Локомотив. Вижте колко бързо се сменя ситуацията на електронното табло. Успяха да намалят пасива си само до един гол Спартак Кли, но Локомотив веднага дръпна напред с 3. Можем да кажем, че наблюдаваме равностойно първо полувреме между двата отбора. Това поредно издание на битката за Варна. Да припомня, миналогодишните финалисти бяха естествено Локомотив, който за поредна година прави дубъл, печели титлата и купата, победи в два мача състава на Добруджа, който сега ще има трудно гостуване на Чардафон Габрово. Именно габровци в драматичен трисетов сблъсък отстъпиха на Спартак за бронзовите медали. Нищо чудно да се повторят тези двойки и тази година. Поредната много дълга атака на Спартак без изгодна ситуация. Виждам пасив дига Младен Белов. Трябва да стрелят хамбалисти в бяло, ако стреля, но по-скоро в безискорица бе поставен тук Нягов и без проблеми за Михаил Пенев. Отново Атанасов. Трудно намират противодействие. Добре се включи тук от дясно Георги Атанасов. Третия негов гол, 12 на 8 и вече виждаме и първото прекъсване в този втори полуфинален плейоф от републиканската ни хандбална група, което идва в тази 18-та минута. Какво ще направят Веселин Станков и Пенко Златев? Виждам, че е в центъра на събитията. Опитват се да успокоят младите играчи в бяло. Вие през това време може да се насладите на поредния красив гол на Балчев и най-интересните моменти от двубоя за сега, което наблюдавате пряко в ефира на B1B Action TV. Далеч по-спокойно е в лагера на Локомотив. Като че не си вярват много хамбалистите в бяло, че могат да прекъснат тази, би казал, невероятна победна серия на Локомотив, достойна за книгата на Гинес. Същата, между другото, прави волейболния шампион при жените Марица Пловдив, който Българ е в същия порядък, няма кой да бъде достоен да го спре в родния елит. Абсолютно хегемони Марица и Локомотив. Волейбол и хандбол. Сега обаче се връщаме на терена. Виждам, че точно пред мен тук на лявото крило се е изнесъл Георги Стоянов. Интересен ход. Получава сега топката. Много застава в типичната си роля на разпределител. Живко Димов. Опитват с различни приеми. Задържа сега бе Георги Атанасов. Поредното 9 метрово хвърляне. Доста твърдо, но в рамките на позволеното играят. И сега грешка. Възможност отново за контра на Локомотив. Опита технично, там сериозно да изиграе тази ситуация. Успяха се пак да задържат и много красиво изпълнение. Костадин Иванов, втори гол за пилота на червено-черните, който от въздуха, но при приземяването получи неприятна травма. Да се надяваме, че не е сериозна. Подхлъзна се, може би. Ето, виждате сега. Много красиво попадение, но точно така подхлъзна се. Да се надяваме, че виждам обаче, че се превива. Надава се и на места на медицинското лице до съдийската маса. Това означава, че ако наистина болките са толкова сериозни, едва ли ще го видим повече в игра. Жалко, добре се включи днес Костадин Иванов.
но при това рязко движение най-вероятно е получил някакво разтежение. Може би в адуктора, видях да се държи поне за тази част на тялото. Така и делегата е там до него, да наистина само можем да стискаме палци, да не е сериозна травмата. Продължава атаката сега на Спартак. Ангелов тук, сарийски сигнали. При да се разпише попадението, не бе зачетено. 13 на 8, вече 5 гола е разликата за шампионите. И сега отлично бе изведен Галин Найденов, който обелязва първия си гол и прави разликата вече 6-14 на 8 за Локомотив. И започва лека по лека червено-черния Локомотив да дърпа напред в резултата. Сега възможност градата този път помогна на Михаил Пенев. Чиста ситуация бе това за Димитър Стоянов. Пропусна обаче. Много бързо се... Много докосване сега, красиво прехвърляне се опита да направи. Тансериус Нюн бе задържан. Чухме и сирийски сигнал. 7 метра ухвърляне. Доспа в полза на Локомотив. Да видим кой ще изпълни. Балчев, голмайстор на Локомотив, който е в топ 3 на първенството ни по реализирани попадения. Срещу него видяхте сега Ивайло Костов. Тактическа смяна в състава на Спартак. Да видим дали ще се оправдае тя. Няма как. Пети гол за Балчев. 15 на 8. Тук някъде в 20-та минута отбора на Локомотив много дава сериозна заявка, че наистина иска да приключи този полуфинален плей-оф в два мача, да не се стига до трети. Георги Стоянов отново, най-човека играе най-много стопката със сигурност. Поредна грешка и възможност отново един на един. Този път Тансериус Нюн, трети негов гол, 16 на 8. Просто нямат отговор в момента хамбалистите в бяло и разликата за това бързо нарасна в полза на червено-черните. Отиваме към същия сценарий от първия двобой. Георги Стоянов този път добре реши да комбинира, отмяло поема той цялата отговорност. Сега някого бе задържан от другия пилот Кирил Савов, който замени. Виждам, че по-добре се чувства вече Костадин Иванов. Разговаря с помощник треньора. Много добро изпълнение. Сега успя да изненада Даниел Ангелов. Вратаря Михаил Пенев в близкия ъгъл. 9 на 16, но... Разликата остава голяма. 7 гола в полза на Локомотив. 8 минути преди края на това първо полувреме. Доста спокойно разиграват хамбалистите на Никола Карастоянов. Уверени със самочувствие, казах вече, доста дълга и то равностойна скамейка. Сега се риски сигнал, възможност за контратака на Спартак. Няголов успя да овладее, но вижди колко бързо се върнаха техните съперници в защита. Много бързо преливат от фаза атака в фаза защита. Сега доста грубо, би казал, бе париран тук Георги Стоянов. Няма сирийски сигнал, явно в рамките на нормалното според реферите Младен Белов и Галин Караджов. Лека ротация сега в Спартак. На лявото крило вече е изнесен Даниел Ангелов. Видим дали ще получи топката. Погледна го Георги Стоянов, но отново реши към десния фланг, където Живко Димов там основно се нагърба. Сега отново с пилота си Димитър Стоянов се опитаха да разиграят. Не се получи възможност и пореден гол. Записваме го на сметката на номер 10. Това е Галин Найденов, втори негов гол. 17 на 9 за Локомотив. Упорстват, продължават да атакуват през централната част. Трудно. Най-сетне видяха и
свободния. Тук много разконцентрирана стрелба, бих казал, на Владимир Няголов. Далеч, далеч на вратата. Възможно сега за Локомотив. През трима камбалисти се провря Георги Атанасов и отбеляза четвъртия си гол за 18 на 9. Димитър Георгиев без прен сега. Не вярвам да са се предали, но трудно, трудно се играе, когато разликата се увеличи толкова. Сега отново Живко Димов. Бе му попречено да стреля в последния момент, но ще има възможност за корекция. След това 9 метрово хвърляне. Димитър Стоянов изпълнява. Продължава Даниел Ангелов тук да е на левия фланг. Сега отлично се промъкна Няголов. Атанасов го фаулира. Поредната много дълга атака на Спартак, която обаче, за съжаление, не носи никаква острота поне от тази част. Ето и пасив сега е вдигната от Вижатери, високо вдигната дясна ръка на рефера Галин Караджов и на неговия колега Младен Белов. Ми, ако няма изстрел до няколко секунди, със сигурност Живко Димов най-вероятно ще се нагърби. Не, този път Димитър Стоянов най-сетне упорството им донесе успех. 10-ти гол за Спартак и втори за Димитър Стоянов. Далеч по-бързо и по-често достигат до голови позиции камбалистите на Локомотив. Макар че и те понамалиха темпото, виждам, че наставникът им Никола Карастоянов е готов да вземе тайм-аут. Изчаква тази атака. Но Танасов пореден, много добър пробив и изненада Ерсин Хюсин. Много силен матч на Георги Танасов. Петия негов гол, 10 на 19. След дъжда, който падна не в морската столица, виждате сега и слънце вече пробива тук в залата на Първа езикова гимназия. Може би така слънчевите лъчи по някакъв начин пречат на вратаря Ерсин Хюсин. Всякакво ще измислят Спартакли в нападение. Много към Димитър Стоянов, който е трудно там. Отново грешка. Трима на един. Честно преимущество. Да видим сега Кирил Савов. Успя да завърши. Първи гол за него. 20 на 10. Резултата красноречиво говори за това, което се случва на терена. 3 минути преди края на тази първа част. Като че ли отново интригата е на път да бъде свалена още до почивката. Макар че в първия полуфинал, началото на второто полувреме, от също такава разлика, Спартак отбеляза няколко поредни гола, намали на половина. Сега обаче отново неразбрателство в атака и технично Тансериус ми бери четвъртия си гол. 21 на 10. Излиза Георги Стоянов, който е видимо превъзбуден сега. Ще бъде успокоен от Пенко Златев. Казах ви в началото, че е много гори в играта. Вживява се и по някой път емоциите са лош съветник. Опитва се да поеме почти цялата отговорност на своите плещи, но не се получава. Няголов. Размениха си позициите за Данил Ангел. Сега се опитва през центъра, но хвилата на разпределител. Живко Димов, очаках доста повече от него. Той е един от щатните реализатори за Спартак. В този момент само с едно попадение. Много той. Към Димитър Стоянов, задържан бе тук от Георги Атанасов. Седем метра ухвърляне. Категоричен е Младен Белов тук за това нарушение. И сега Живко Димов именно ще има възможност да обележи евентуално втори гол, ако преодолее влизащия в момента Ивайло Костов. Отново вратарска смяна. Димов срещу Костов. Точен е Живко Димов. Втори негов гол.
11 на 21. Отново ще се завърне Михаил Пенев в игра. Не бързат сега. Прави впечатление, че няма нито едно-две минуто наказание в тази първа част. Много коректен двубой, здрав. Но в рамките на позволеното. Разбира се, че са приятели тези два отбора извън терена. Пореден гол сега обелязваме на Георгия Танасов. Негов шести. Прави разликата 11 гола вече. 22 на 11 и възможност може би за последна атака в това първо полувреме. За Спартак. Върна се Георги Стоянов на терена. Явно се по-успокоил. След съветите на Пенко Златев. Дали отново ще разчупя чаблона или пак така чрез пилота си в центъра. Сега успя да стреля Няголов. Бе избутан в последния момент, но добра намеса Михаил Пенев. 20 секунди до края на това първо полувреме. Дали ще успеят да стигнат изобщо до ситуация за изстрел. Нова грешка, успя да се пребори там Няголов, обаче цената на нарушение. Последни 5 секунди бързат локомотивци и отлично изпълнение отново на Георги Атанасов. Наистина много силен матч за него днес, може би най-добрия играч. В този момент продължава и последния серийски сигнал за тези първи 30 минути. Така, първото полувреме на този втори полуфинален плейоф от републиканската ни хандбална група. Домакините от Спартак Варна губят от шампиона Локомотив с 11 на 23. А сега ви оставям с най-интересните моменти от тази първа част.